И така, скъпи приятели, искам да споделя с вас тази система, която разработих. Общо взето имам над 35 години опит, бекграунд зад гърба ми. След 14 години интензивен тренинг в бойни изкуства, ушу, кунг-фу, чигун и в различни альтернативни системи за психологическо израстване. Създавам практика чакравартин през 2006 и вече 20, даже над 20 години, смятайте 21, след това тази практика съществува в този вид под форма на здравословна гимнастика, динамична йога, така да я наречем. Всъщност е комбинация от йога, бойни изкуства и ушу, кунг-фу, тайчи, багуа, винчу и други. Около общо взето 10-15 течения съединени. И тибетска йога, тибетски чигунг. Значи, благодарение на тази практика обиколих света и продължавам да го обикалям. Преподавам я на професионално ниво, на международно професионално ниво. И съм единствен, основен и водещ майстор, грандмайстор, инструктор на тази система за психологическо развитие, която наричам чакравартин. Означава съвършенен правител, властелин на Вселената. И философията е такава, наричаме я така също ваджра йога. Ваджра означава диамант, нещо сияещо, нерушимо. Сияещ, нерушим, могъщ, съвършенен. И тази практика ви дава същите качества. Ви дава качествата да управлявате реалността, да изпълнявате мечтите си, да ви върви като по вода. Дава ви огромна сила, вдъхновение, вътрешна енергия, прекрасно самочувствие